Вай! Вие сте она мадама от Плета БГ. Всяката чанта. Да. 30 лева пък изглежда като за 100. Моля ви се, много искам и аз такава. Ще му научите ли да си оплета и аз искам? Моля. Много е яка. Много ма кефи. О, супер е. Много ма кефи. Вай, ако направя така чанта. Направо много се вълнувам. Спокойно. Сега ще предложа едни комплектчета. Всичко има. Добре. Ето това са възможните варианти. Има комплектче, преждата, всичко вътре, игла, схема. Не. Всичко може. Не. О, да. Същата? Да, това искам. Това е моето. Вай, здрасти пак! Знаеш какво стана миналия път? Виж каква чанта си оплетах. Страшна стана. Прибрах се вкъщи и взех от мъжа ми 100 лева. Осребри ми я. Казах му, че съм си я купила. Пък аз си оплетах и толкова се радвам. Нали е яка, нали? Хубавка стана, нали? Муцка. Много яка стана, много лесно. Пак ще дойда. Пак при теб. Чули? При теб. Айде, чао!